السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون О хората, които вярвате, на вас постията така са задължени, както бяха задължени за онези, които бяха преди вас, за да станете богобоязливи. С благословията на Бога ние прекарваме един нов Рамазан, който от вечера започна. В този месец много мусулмани постят и отиват в джамия да се молят и молитвата трави се молят и се обръщат внимание към това. В нашите джамии също през тези дни и от обикновените другите дни повече хора отиват. Този стих, който рецитирах, поемтия, това излъчват много пъти. Това съпоменава на нас, че тези постията, които са задължени за нас, че ние да имаме страх от Бога. Целта за постията е това, да станем богобоязливи. В предишните религии, които постията бяха задължени, това беше също, че да станем богобоязливи. Някои вярващи от тези религии не се обръщат внимание към това учение и не вършат добрини. И те нямат страх от Бога, но исляма е съвършена религия, който ще стане до края на света. Неговото учение е съвършено и Корана в всяка кътчета на света е като беше по времето на пророка. И онези, които искат да станат богобоязливи, то е напътствие за тях. И който ще вярва в Корана, те винаги ще имат страх от Бога и Бог и Корана ще напътства на тях. И в крайно време за нашето възпитание и за
разпространяване на Корана в света и хората да се обръщат внимание към заповедите му. Бог е изпратил на обещания Масия алейхиссалату вассалам и на нас и дал възможността, че вярваме в него. Затова ние Ахмадите, това е много голямо задължение. Да знаем истината за постията и да опитваме да получаваме този сел, който е свързан с Рамазана, че да станем богобоязливи и да имаме развитие в страха на Бога. От този стих в другите стихове за постията има заповеди и другите неща са разказани в тези стихове. За четем Коран и да починяваме заповедите на Бога и да се обръщаме внимание към молитвите. Но накратко в този стих в една дума Бог е каза, че целта е да имате страх от Бога, таква да имате и да се обръщате внимание да се молите пред Бога в този месец. Особено трябва да опитвате, че да винаги вие да подчинявате заповедите на Бога и тези заповеди да станат част от вашия живот. Затова през Рамазана, когато ние опитваме да имаме, да станем богобоязливи, тогава ще се обръщаме внимание към молитвата. Ако опитвайки да станем богобоязливи, ще постим, тогава ще се обръщаме внимание да пазим себе си от грехове, търсейки заповедите на Бога, ще ги подчиняваме. И ако ние не се пазиме от греховете, дали тези грехове са свързани с нашето естество или да дадем болка на другите. Когато ще изоставаме, отказваме от тези грехове, тогава ще изпълняваме целта на постия. Ако не ги изоставаме, тогава не изпълняваме целта на постия. От това е таква. И ако постайки ние се гордеем и за работата си, и за думите се гордеем, и само харесваме себе си, и хората да хвалят на нас, на работниците те да хвалят на нас, че някой хвали на нас и много се радваме, или се надяваме, че те да вършат така, това не е таква. Това не е страх от Бога. В постията каране, лъжа и раздор, и не пазаме от тези грехове, тогава това не е таква. Не е страх от Бога. В постията да се молим, да спазваме молитвите и да вършим добрини, не прекарваме нашето време така, това не е таква. И не изпълняваме така целта за постията, за това през Рамазана, изоставяйки грехове и вършейки добрини, това е с тези начини ние изпълняваме целта за постията. И когато постоянно човек върши тези добрини, тогава в истина той получава целта за постията. Иначе това е само един глад, ако няма тези добрини. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Бог не харесва ние да огледяваме. Ако не получаваме таква, ако нямаме страх от Бога, някои хора по името на постия измамят и също нямат глад.
те показват, че ние с постия сме, но не постят. Има такива хора, които не могат да претърпят заради Бога глад и да не пият. Има кога такива хора. В другите неща, как ще те имат контрол на своето същество? Това е явно. Тук за постията на мусулманите написаха една статия, анкета. Резултат това е, че повече младите момчета те постят само да показват на хората. Те не знаят целта за постията. Те взеха интервю от едно младо момче. Някой християнин взел интервю. Не мусулманин човек беше. Този млад мусулманин каза, че да, аз сутрин ядох закуската и постих. И постоянно в нашата къща има постим моята майка. Тя е 60 годишна и тя пости също. И с много добър начин, въпреки че е стара, но тя приготви храна за нас. И ние сега ще отваряме постията. Този млад момче каза истина това, че това е от обществото. Или да показваме на семейството си, аз така казвам, че аз постя, че сутрин закусках. Но сега на обяд също обядвах и fish and chips ядох. И тук има хиляди момчета, които така постят. Това е целта за няколко хора, които така постят. Ако също те гладуват целия ден, но не се обръща внимание да спазват молитвите, които трябва да имат. Само се молят един път и това за заповедите на Бога те не се обръщат внимание. Такива пости не изпълняват този цел, който Бог казва на нас, че да станете богобоязливи. Затова това е задължението на ахмадите, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато вярваме в него, така да постим, както Бог заповядва да постим. Да разбирате това, че какво е таква, как да имаме страх от Бога и как да страхуваме от Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам в различните места той каза за таква, че кой е богобоязлив и тяхната вкус и това идва от таква, не в таква спокойствие в материалните неща. Няма спокойствие в материалните неща. Как да изпълняваме добрините? Човек да стане истинския вярващ. Всяка работа той да върши само за това, че Бог да стане доволен от него. И това е важно нещо, което прави разлика между един вярващ и невярващ. И това също той каза, че така ще има развитие в знанието за Бога. Всеки ден, който идва, всеки ден ние да знаем повече за нашия Бог, а не това, че да станем на едно място или да станем за такива хора, които само за обществото постят.
както ви дадох един пример. Те не постят за да станат богобоязливи, но сега за таква да им има страх от Бога. Сега колко статии от обещания Масия алейхиссалату вассалам ще ви представя. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, че да получаваме радостта на Бога и да имаме развитие в таква. Той разказва едно откровение и каза, че таква, че всичките предишните религиозни книги също разказва за таква. Той каза, че 22 юни 1889 година, че много пъти Бог дал откровение да станете богобоязливи и да вървете по пътя на таква. Тогава Бог ще стане с вас. Той каза, че имам болка от това, заради това, че в своето сърце какво да върша, че нашия джамаат да има истинската таква. И след това каза, че аз толкова се моля, че се моля и нямам сила и понякога препадам се молеки. Той каза, че докато някой джамаат да не стане богобоязлив в очите на Бога, Бог не помага такъв джамаат. Той каза, че таква е накратко е написано във всичките предишните религиозни книги и в Библията и в Англия. Коран в една дума, че Бог колко е велик и как ще стане доволен. Това е думата таква, да станем богобоязливи. Той каза, че искам да гледам истинските богобоязливи, които правят религията над материалните неща, и да им дам религиозните работи и онези, които се само имат болка за светските неща, и онези хора, които само вършат материалните неща, няма да се обръщам към внимание. Той каза, че всеки член от моя джамаат да стане такъв, да стане богобоязливи, а не само да има болка за светските неща. И се обръщайки внимание към това, че да вървим по пътя на таква, това е истинската вяра. И ако искате вашите молитви да бъдат приети, да станете богобоязливи. Той каза, трябва да вървете по пътя на таква, защото таква е само това, което може да казвате накратко, това е шария. Ако искате да разказвате шарията накратко, това е само таква. Много степени има в таква, но ако с истинския начин иска някой и с постоянно и търпение да прекарва предишните първите стъпки за таква, тогава той ще получава най-големите стъпки и постоянно, и всичките добрини, дали са малки или големи, и да се обръщате внимание към тях. Той каза, че Бог каза, че Бог приема молитвите на онези, които са богобоязливи. То е договор и обещание от Бога, и Бог винаги изпълнява своите обещания. Както той каза, инна Аллаха ла юхлифул мият. И целта за таква е да Бог да приеме вашите молитви. То е много голямо целта. Не може да правим, да им правим разлика между тях. Каза, че един човек, не обръщайки внимание към правия път, иска, че Бог да приема неговите молитви, то е луд. Затова нашия джамаат е задължително, колко е възможно, всеки от вас да върви по пътя на таква, че така да Бог да приеме вашите молитви, да той да вкус от приемането на молитвите, и зато имайки полза от Рамазана.
Това е много основна рецепта, че нашите пости и нашите всичките работи да са това, да станем богобоязливи. Много хора казват, Бог не приема техните молитви. Много се молихме, но първо те трябва да гледат вътре в себе си, че дали има религия в тях, дали вървят по пътя на таква, или само се обръщат внимание към светските неща. И ако искате молитви да бъдат прияти, това е условие за това. И след това той каза, че в истината за богобоязливите има много големи обещания. И най-повече е това, че Бог каза, че той е приятел на богобоязливи. Те са лъжливи, които казват, че ние сме приятели на Бога и няма страх от Бога. И те вършат много голям грях. Когато казват, че те са приятели на Бога, тези хора, обикновените богобоязливи хора, които са, казват, че те не са богобоязливи, защото богобоязливи е онзи, който има страх от Бога. Има друго условие. Той каза, че кои са богобоязливи, има знак. И Бог е с онези, помага на тях, които са богобоязливи. И това свидетелства, че той е богобоязливи, когато Бог помага на него. Тогава може да знаете, че Бог е с нас. Първата вратата, че той не е приятел на Бога, и другата вратата също е затворена, че Бог не помага на тях. Да помните, хората казват, че Бог не говори сега и сега помощ на Бога. Те искат да затварят другата врата. Той каза, че трябва да помнете, помощта на Бога не идва за грешните хора. Това е само за богобоязливи хора. И Бог помага само за онези, които имат страх от Него. Той каза, в изпитанията идват в живота. За решаване на тези изпитания да бъдат премахнат тези проблеми, само такова ще помогне на него. Ако искате да имате решение, тогава да станете богобоязливи, чрез който се изчезват тези изпитания. Той каза, че изпитание да няма пари и да излизате от такива, да станете богобоязливи. Бог казва, ман яттакиллаха яджаллаху махраджа. Че Бог на богобоязливите дава решение във всичките проблеми за богобоязлив човек. И от невидимото дава помага на него. И дава преприятие така, че той не знае, че откъде идва за него. И той трябва да се моли много. Трябва да помните тази молитва винаги. Тогава той ще се обръща към внимание за това. Сега дайте внимание към това, че човек какво иска в този светския живот. Най-голямото желание в света е, че той да има луксоз. И затова Бог е показал един път, който пътя за таква. И в другите думи каза, че това е пътя на Корана. Или това е правия път, сират мустаким. Да не казва, че невярващите имат повече пари и удобства. И те са прекарват своя живот само с този луксоз.
Той каза, наистина ви казвам, че те в очите на ниските хора са хубави хора, но те имат болка и имат огън. Вие гледате лицата им, но аз гледам сърцата им. Те са в огъня. Има занджири на тях. Както каза, наистина на невярващите и приготвяхме ада за тях. Той каза, те не вършат добрини и те са далеч от Бога и те не могат да се обръщат внимание към Бога и те са като животни. Техните очи само гледат светските неща и те отиват към земята и вътре имат болка и ако нямат пари и ако не получават целта си, тогава те имат много голяма болка и понякога те стават луд или отиват в съдите. Това е наистина, че не вярващ, той винаги има саир и един огън в себе си. Ние гледаме тези неща и четем тези новини в вестниците за това, че той няма спокойствие. И който има спокойствие, като един човек, който пие алкохол и иска повече и той има болка в сърцето и така един светския човек, той има огън в себе си и този огън гаря на него. Истинското спокойствие е само за богобоязлив човек, за който Бог обещава, че той има два рая и обяснявайки това, че истинското спокойствие е в таква. Той каза, че богобоязлив може да стане спокоен в една малка палатка. И един друг богат човек не може да има в много голяма крепост този спокойствие. Ако човек иска, че Бог да стане доволен от него, ако той нямат пари, пак ще има спокойствие. И много богати хора, те нямат спокойствие. Колкото има повече материалните неща, повече проблеми идват. Затова помнете, истинското спокойствие няма за светските хора. Да не мислете, че ако ще имате повече пари и по-хубави дрехи и повече хубави храни, ще дадат спокойствие, но спокойствие идва да станете богобоязливи. И когато явно с тези всичките неща, че освен да станете богобоязливи, няма да имат спокойствие, тогава трябва да знаете. За таква има много стъпки, като те са много тънки неща. Всичките части на тялото на човека и вярвания, език, морал, то всички са свързани с таква. Ако има таква, тогава трябва да има таква в езика, трябва да има таква в морала. С постията има една традиция, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, винаги да спазвате своя език. Ако някой да се кара с вас, да дайте отговорите на него само с тези думи, че аз постя. И най-повече с езика, изоставяйки таква, човек казва едно нещо и се радва в сърцето, че аз така казах и така казах. И това казване е лошо нещо. Аз помня един пример. Един човек е поканил на някой богобоязлив и само да се кара и да пасува, но и
показване и малки неща, те също са свързани с езика, да използването на езика и грешките, които език върши, и тези грехове, които са свързани с езика, те също са свързани с това. Някой съветският човек покани на някой богобоязлив, когато този богобоязлив отиде да яде храна, то този горделив човек каза на своя слуги, това докарва и това нещо, което в първия хадж докарахме, и този тенджер да докарва, който във втория хаджлик или третия хаджлик докарахме. Този богобоязлив каза, че трябва да станем милостив с теб. В тези три изречения ти си отказал трите хаджлика. Ти не си правил този хаджлик заради Бога. Ти си далеч от таква. Той каза, че ти искаш да показваш, че ти си правил три хаджлик. Бог е това дал учение, че да пазиш езика си и да не говориш където не трябва да говориш. Не използвай думи, които не трябва да използваш. Затова да пазиш езика си, да не дадат болка на другите, и показване на себе си и показване, това също прави така, човек отива далече от добрините и човек не става богобоязлив така. Затова трябва да се обръщаме внимание към това. И каза, вижте, Бог, казвайки, дава учение ияка набуду, можеше човек да се гордее за силата си и да отиде далеч от Бога. Затова той дал учение за ияка настаин. Да не мислете тези думи, които казвам, че тези добрини върша от силата си. Но докато няма помощ от Бога и това свят Бог да не даде да помага на вас, тогава няма да върши добрини. Ияка набуду ва ияка настаин, че човек да не се гордее. Когато човек мисли, че аз върша нещо, това е обратно за таква. Той каза, че таква и всеки човек трябва да от езика човек отива далеч от таква. Във всяко нещо човек да използва своя език с добър начин, и ако не използва, тогава той отива далече от таква. И с езика той има атрибути като фараон и се гордее, и затова заради езика той показва своите добрини пред другите хора. Той каза, че в традицията пише, че онзи човек, който пазва на частта отдолу и пази езика, той ще отиде в рая. И да не мисли човек, че някой да яде непозволено нещо, това е малък грех и лъжата е по-голяма грех. Да не мисли, че това може да използвате. Ако някой мисли така, той каза, че аз искам да казвам, един човек, който има приближава да смърт в такава положение, яде свиния, това е позволено за него. Но ако той в езика си да казва, че свинско е позволено, тогава и така той излиза от исляма. Той каза, че човек казва, че това не е позволено. Бог казва, това не е позволено, то е на друго място позволено. Но думите на езика са по-страшни. Затова един вярващ винаги запазва езика си. Той не от неговия език не излизат думи, където няма таква. И вие да владеете своите езици, а да не езика ви да владее на вас. И много хора, които постят, хората, когато постят, не да трябва да говорят повече.
и че да изпълнявате селта за постията и таква. И след това той каза, винаги трябва да гледате, че ние колко имаме развитие в таква. Това е, ако искате да знаем, това е Корана ще показва. Един знак за богобоязливите, че Бог, пазейки на богобоязливи хора от греховете, ги чисти. Както каза, онзи човек, който има страх от Бога, Бог винаги помага на него и показва решение за неговите проблеми и така помага на него и дава храна на него там, където той не може да мисли, че Бог на богобоязливи хора не дава възможността, че той да върши грех и не хубави желания, те не идват в неговото сърце. Той не мисли за такив. Това е също таква. Това е, че Бог помага такъв човек. Ако някой продавач мисли, че той трябва да лъже и ако няма да лъже, няма полза. И той казва, трябва да лъжа. Но това не е истината. Бог помага само на богобоязлив човек и го пази от такава място, където той трябва да лъже. Той няма възможността, че да лъже за някой нещо. Трябва да помнете, когато някой изостави на Бога, тогава Бог изостави на него. Когато Бог изостави на човек, тогава дявол ще има връзка с него. Той каза, да не мислете, че Бог няма сила. Той е всемогъщ. Когато ще уповавате на него, тогава той наистина ще помага на вас. И когато уповава Бога, тогава Бог става с него. Но който предишните хора, които бяха за тези стихове, те само мислиха за религията и техни светски неща бяха при Бога. Затова Бог им дал спокойствие, че аз съм с вас. И баркат, благослови на таква, че Бог решава техните проблеми, които има в светския живот. Ако има таква, тогава тези материалните проблеми Бог решава само това, че той да се обръща внимание към религия. Затова, където хора казват, че ние имаме такива проблеми, че нямаме време за религия, ако имат истинска таква, тогава Бог ще помага на тях. И така те служат на религия. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки това, че има две части за добрините и който върши добрини, как Бог отнася към него, каза, че човек колкото върши добрини, има две части. Едно задължение и друга нивафил, които не са дължени. И фарайз, човек, който трябва да върши и както той взел пари заем от някой, трябва да се върне тези пари обратно или да върши добрини с вас, вие също да вършите добрини с него. Това задължение. Това не е добрина, че някой върши добрини с мен и аз да върши добрини с него. Това е задължение за вас. И това е право на другия човек. Той каза, че освен тези задължения, и има и навафел с добрините. И това добрина, който е повече добрина, както есан, човек да прави повече есан, да върши добрини, повече добрина да върши с човек. Но повече, ако той върши, отнася към добър начин, това е навафил. Това е навафил, повече добрини. Това е, че да задълженията стане съвършени.
когато човек повече върши добрини, се отнася с повече добър начин с други човек, в традицията пише, че приятелите на Бога, те вършат повече добрини, нивафил, освен закат, те дават по пътя на Бога, помагат на бедните, Бог се радва от тях. Бог харесва толкова приятели. Каза, че Бог казва, аз ставам техните ръце, очи и крака, с които те вършат добрини. Той каза, истина е това, че когато човек изостави злите желания, и изоставяйки злите желания върви по пътя на Бога, върши само добрините и всичките работи той върши само заради Бога. Където хората имат проблеми, там трябва да знаете, че това не беше свързано с Бога. Затова има това изпитание. И Бог не харесва това, че този човек подчинява своите желания. И когато се ядосва, върши такава нещо, където има жалби срещу него, но ако някой има намерение, че освен учението на Корана, той няма да върши нищо. И всичките неговите деяния ще бъдат свързани с книгата на Бога, тогава книгата на Бога ще му посвети. В Корана са писани всичките неща. И тази светла книга показва всякакви добрини и всякакви грехове, които ще подчинява, Бог ще му пази. И ако ние с това намерение ще имаме, че ние ще имаме свет от книга на Бога, тогава ще има свет за него. В материалните работи има много проблеми и изпитания и те идват само тогава, когато те вършат неправилна работа. Те тогава не подчиняват заповедите на Бога. Не гледайки Корана, когато те вървят и не представяйки заповедите на Корана пред себе си, те когато ще вършат нещо, тогава ще имат проблеми и изпитания. В религиозните неща има изпитание от Бога. И това изпит има от Бога. И този изпит е заради само това, че Бог да гледа, че те са твърди или не. И най-повече тези изпити идват само за пророците. В един светския човек има проблеми само заради това, когато той мисли само със светското мислене. И за нас е напътствие Корана. Той не иска да подчинява заповедите на Корана. Затова има проблеми. Затова има изпитания. И след това той каза, но онзи, който гледа себе си, той ще има вреда. И това е ясно стана, че който под своите желанията върши светските неща, той има вреда. Затова Бог каза, че които са богобоязливи, те са с мен. И колкото не е до Бога, той е много далеч от Бога. Затова Бог каза, че които са богобоязливи, за тях Бог каза, че който ще кара с моя приятел, той кара с мен. Сега гледате, онези хора, които вършат добрини, Бог тогава помага своите приятели и наказва на неговите врагове. Каза, че който е близък до Бога, някой дава болка на него, той дава болка на Бога и тогава Бог помага на него. И посъветвайки да прекарваме своя живот като бедните хора, условието за богобоязливите да прекарва своя живот като бедните, това е
колон от таква. Много големи хора и истинските хора и богобоязливи. И най-голямата изпитание е да не се ядосват. Защото когато се гордеят, тогава има ядосване. И тогава човек се кара, когато мисли, че той е велик от другия човек. Вайстани Масия каза, че аз не искам, че моите членове на джамата да мислят, че някой е голям или някой малък. И да се ядосват или да се гордеят. Бог знае кой е велик и кой не. И това е унижение към другите. И това унижение ще стане като едно дърво и да даде смърт на някой. Но велик е онзи, който на своите бедните братия се отнася с добър начин и уважава на него и да не кара с тях, да даде болка на тях. Бог казва, валартана, да не отнасяте с лошите имена един на друг и така ще отидете далече от религията. И онзи, който не иска прошка от Бога, тогава той е онези хора, които ще имат наказание. Да не отнасяте имената на другите с лош начин. Някой върши такава и той няма да умира, докато ще има изпитание за тях, за него също. И да, когато пиете от едно чешме, никой не знае, че кой за него има повече вода. И онзи е велик, който пари Бога е богобоязлив. Наистина пари Бога, богобоязлив е онзи, който има страх от него. Наистина има знание за всичките неща и затова Бог знае истината. Той знае всичките неща. Ако има истинския страх от Бога, когато Бог знае, тогава ние с много страх да гледаме себе си и да станем истинските богобоязливи и да опитваме да имаме страх за Бога. Разказвайки това, че един вярващ и богобоязлив, когато има успех, и както е показва това, и един невярващ, когато и той как показва, той казва, че винаги да гледа това, че вярващ да гледа, че този успех, който той има, той хвали на своя Бог и се срамува и казва, че това е всичко идва от Бога, че той е Бог е благослови на него. И така той напредва и бъдейки търпели във всяко изпитание, той става вярващ. И така той не трябва да помните, че успеха за невярващ е тъмнина. И когато вярващ има успех, тогава Бог помага на него, дава на него. И невярващ, когато има успех, той мисли, че той от себе си е направил този успех има и се гордее за себе си. Но един вярващ, когато има успех, той приближава своя Бог и така той има една нова връзка с Бога. Бог е с онези, които са богобоязливи. Трябва да помнете, че в Корана думата таква идва много пъти. Означава тук, че който мисли, че Бог е пред него, с него, тогава Бог помага на него. Моята вера е това, че ако човек в свет иска да пази от изпитанията, то за него има един път, че да стане богобоязливи. И Бог ще помага на него. Успехите на вярващи ще дадат на него повече развитие. Той не стои на едно място. След това той каза,
в книгите пишат за живота на някои хора. Те имаха връзки и когато се молиха напред Бога, Бог помага на него. Затова да не се гордеете, когато Бог приема вашите молитви. Това е благословите на Бога, че Той приема вашите молитви. А да не се гордеете и да се радвате. Гледате, че как Бог благослови. Това е условие, че когато има успех, тогава той има повече кураж и да ползвате това и така да имате развитие, да приближавате до Бога. И ако има успех или Бог приели вашата молитва, тогава да знаете повече за своя Бог. Защото най-голямо нещо, което ще ви даде полза, това е знанието за Бога. И когато ще гледате благословите на Бога, и никой не може да спира благословите на Бога. Много изпитания идват в живота на човека. Че когато има изпитания, лицата стават потъмнени. И понякога такъв човек, когато има изпитания, той да удалечава от религията. И някои бедните хора отказваха от честеството на Бога. Но един вярващ, когато има изпитания, той иска прошка от своя Бог. И когато преминава такава епоха и Бог приема неговите молитви, тогава той не забрави това време и помни винаги, че той казва, че Бог, че вървете по пътята на богобоязливите. И богобоязлив е онзи, който има помощ от Бога. Той каза, че Бог помага на онзи, който богобоязлив. Да имате таква, да пазите себе си от греховете. И мусинун са онези, които не само пазят от грехове, но също вършат добрини. И също каза, и вършат добрини с добър начин. Той тълкува този стих. Той каза, че Бог много пъти е откровил на мен. И толкова има това откровение, не мога да броя. И повече от 2000 пъти, че моя джамаат да знае и да не само се радва за това, че ние сме член от този джамаат. И да се радва само това, че вие вярвате в Бога. Тогава Бог ще ви помогне, когато ще станете богобоязливи и вършите добрини. Превод от това ще бъде: наистина Бог е с онези, които са богобоязливи и след това, които вършат добрини. Той каза, че помощта на Бога тогава ще има, когато ще станете истинските богобоязливи и вършите добрини. И Бог гледа делата на човека и повече за това човек трябва да приготви какви дела той върши. И трябва да гледа колко добрини той напредва в добрините. Ако някой човек днес и утре това е равно, тогава той няма полза. Ако човек вярва в Бога и уповава в Него, тогава Бог винаги помага на него. И заради него Бог пази хиляди хора. И дава пример, че един човек, който беше приятел на Бога, той беше в лодка и може би тази лодка да не бъде пазена от вода,
но Бог приема неговите молитви и каза, че заради теб пазих всичките хора. Трябва да трудете за те да получавате тези неща. Той каза, с мен Бог обещал, inni hafizu kulla man fi dar, но трябва да станете богобоязливи първо. И той каза, че Бог приема моите молитви, че трябва вие да станете добри, тогава Бог ще приема моите молитви за вас. И условието е такова. Нека Бог на нас в този Рамазан да постим с таква и да изпълняваме всичките заделните молитви и този Рамазан стане Бог много и да има берекат за джамата и за мусулманите и за света. Особено трябва да се молите. И това положение, което има джамата в Пакистан, повече има изпитания. Нека Бог да им благослови. Тук, където да постете, трябва да постете по пътя на таква и да се обръщате внимание към молитвите. Нека Бог да бъде милостив с мусулманите, техните лидери и ходжите да им даде разум, че да приемат на имама на епохата и така да света. И всеки ден идва нова новина, че ще има война и големите сили. Може би гледаме, те отиват към войната много бързо. Не гледаме, че ще има няколко те да спират от тази работа. Особено Бог на мусулманите и на ахмадите особено да пази от тези войни и да пази на човечеството от тези войни. И ако Бог да им даде правия път и те да разбират и да имат връзка с Бога, да прави това положение, те да имат връзка с Бога и да бъдат пазени от раздора на света. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر